Искам сега да пролея моята кръв мъченически за вечна слава на моя велик Господ Иисус Христос, Син Божий, и за вечна слава на Неговата пресвета, пречиста, преблагословена Майка Божия, винаги Дева, Мария, Богородица, Царицата Небесна, и за вечна слава на пречестния животворящ кръст Господен, и за вечна слава на светата божествена вяра, и за вечна слава на светата Христова църква, и за вечна слава на светия великомъченик Пантелеймон, и от вечна любов към моя велик Господ и Иисус Христос, Син Божий. И от вечна любов към Неговата пресвета, пречиста, преблагословена Майка Божия, винаги Дева, Мария, Богородица, Царица Небесна, и от вечна любов към пречестният животворящ кръст Господен, и от вечна любов към светата божествена вяра, и от вечна любов към светата Христова църква. И от вечна любов към светият великомъченик Пантелеймон, затова сега с тази запалена свещ, която гори пред мен, забодена в хляба, и с силата на Светото Писание, и с силата на светите икони, които са в цялата Вселена, и с силата на светите кръстни знамения, които са в цялата Вселена, и в името на моя велик Господ Иисус Христос, Син Божий, заклевам вас, Сатана, паднали ангели, бесове, демони, да убиете мене сега тук така, че веднага сега моята кръв да се пролее върху пода в тази стая, където съм сега. Амин. Преблагословен и прославен е моя велик Господ и Иисус Христос, Син Божий, всякога, сега, завинаги, во веки веков. Амин. Докато пред мен гореше тази запалена свещ, която запалена свещ все още продължава да гори забодена пред мен в този хляб, извърших, казах, заклинание срещу Сатаната и срещу падналите му ангели, срещу демоните му и срещу бесовете му, което заклинание те не изпълниха, против моята воля не изпълниха. Затова със същата тази запалена свещ, която все още пред мен продължава да гори забодена тук в този хляб пред мен, моля Тебе, мой велик преблагословен Господи и Иисусе Христе, Сине Божий, да благословиш светият великомъчник Пантелеймон с такава божествена сила, че сега
за винаги и во веки веков. Светият великомъчник Пантелеймон, сега за винаги и во веки веков, да мъчи сатаната и падналите му ангели и демоните му и бесовете му и антихриста му. Така, както ти, мой велик преблагословен Господи и Исусе Христе, Сине Божий, можеш да мъчиш сатаната и падналите му ангели и демоните му и бесовете му и антихриста му. И така сега завинаги во веки веков още повече да бъдат мъчени сатаната и падналите му ангели и демоните му и бесовете му и антихриста му. Независимо от волята на живите човеци, независимо от волята на умрелите човеци и против волята на сатаната и против волята на падналите ангели и против волята на демоните и против волята на бесовете и против волята на антихриста. Така, както независимо от моята воля и против моята воля, сатаната и падналите му ангели и демоните му и бесовете му не изпълниха. Против моята воля не изпълниха казаното срещу тях от мен заклинание, което заклинание казах, докато пред мен гореше тази запалена свещ, която запалена свещ все още продължава да гори пред мен, забодена в този хляб пред мен. Но се надявам на Твоята велика божествена милост. Амин.